Уважаема госпожо председател, господин министър-председател и министри, и колеги, и уважаеми българи! Не е вярно твърдението, че днес е повторено всичко, което сте чували досега на пресконференции. Нямаме план за излизане от кризата. Това е новината от днес. Господин Борисов, от изслушването разбираме, че нямате конкретен отговор на нито един въпрос. Според нашата оценка имате сгрешена преценка за ситуацията, сбъркана прогноза за спад от 3% вместо 8%, както предвиждат Световна банка и Международен валутен фонд. Сбъркана прогноза за безработица, международни институции предвиждат 9%. Действате на парче и, както вече чухме, нямате план как да се върви от тук нататък. На базата на това произвеждате хаотични решения, които променяте всеки ден, а понякога в рамките на един и същи ден. Всявате страх у хората, за да ги владеете в подчинение. Абдикирахте държавата от задълженията да бъде адекватна в тази криза. Днес казвате, че няма план, защото няма такъв и в другите държави. Напротив, европейските държавници отдавна изработиха план. И не само на хартия, и го и прилагат. План за възстановяване на икономиката и за подпомагане на тяхните граждани. Простичко в две посоки. Осигуряване на финансов ресурс за кредитиране на бизнеса и безвъзмездна помощ за домакинствата. У нас обратно, етикета на вашето поведение е кредити. За държавата, за бизнеса и за хората. Те трябва да се връщат обаче. И няма как и бизнес и хора, ако не се стабилизира икономиката, а хората нямат доходи, да връщат тези кредити. До тук работихте с проба-грешка. Уважаеми български граждани, тук министър-председателят заяви, че е поканил опозицията в мое лице да се включи в работата на Министерски съвет и на щаба една вечер към 10 часа. Смятате ли, че това е нормално? Ние дадохме своя отговор и като политическа партия, и аз като лидер. Господин министър-председател, заповядайте в парламента там. Ще подкрепим всичко ваше разумно и ще ви дадем алтернативни предложения. Българската социалистическа партия, господин Борисов, го направи 4 пъти. Един път, когато приемахме закона за извънредно положение, един път, когато го актуализирахме, един път, когато приемахме бюджет и един път, когато приемахме актуализацията на бюджета. Ако за 4 пъти вие не сте разбрали, че ние подаваме ръка за разумни решения, то днес ще ви го предложа 5-ти път. Защото ако вие нямате план за излизане от кризата, ние ще ви предложим такъв. Съсредоточете се върху няколко неща. Възстановяване на икономиката чрез помощ за производство, увеличаване на потреблението и няколко спешни реформи. Помощ за производство. До сега трябваше да сте го направили, ако не сте, ще ви го предоставим. Анализа, кои са онези производства в България, които генерират най-висок прираст в брутния вътрешен продукт и там работят най-много хора. И сега ще ви го кажем, защото явно вие нямате план. Добивна и преработваща промишленост 23%. Търговия, хотелиерство и ресторантьорство 22%. Здравеопазване, образование и социални дейности 14%. Операции с недвижими имоти 10%. Съсредоточете се в тези сектори и ви предлагаме там. Разучете исторически опит, като нямате собствен вече 10 години. Какво направиха след Втората световна война Япония, Сингапур, Западна Европа и Тайван? Направиха целево субсидиране и кредитиране на най-важните сектори в своята икономика и от разруха изведоха държавите си на челни места по развитие. Това направете. Осигурете такова целево кредитиране, ако не знаете при какви условия можем да ви предложим. Другата линия на политика към икономика и производство е безвъзмездната помощ за запазване на работни места. Увеличете потреблението. Втория стълб за ръст в икономиката. Как се увеличава потребление? Като увеличите доходите. Днес, господин Борисов, твърдите, че пазите парите, за да има за пенсионери. Тук липсват основни икономически базови принципи. Парите за пенсионерите идват от работещите. Стимулирайте в момента работещите, стимулирайте бизнеса, дайте пари на работниците, за да могат те да ви се върнат през данъци в бюджета и да имате пари и за пенсионерите. Колкото повече работници осигурите днес, толкова пари повече ще имате за пенсии.
Обърнете внимание на земеделието и осигурете прехраната на българския народ. Време, пренасочете парите към плодове, зеленчуци, месо и мляко. И плащайте не на площ земя, която не се обработва, а на килограм произведена продукция. Започнете спешна реформа в здравеопазването, в която болниците не са търговски дружества. А заплатите на медицинските специалисти и тяхната подготовка се определят с държавна политика, конкретно наредба за това. Получете се от европейските си партньори. Госпожа Меркел преди всяко свое решение отива в Бундестага и се съветва времето, и решава там. Нинова, сравнете си поведението с европейските държавници. Там се прави всякаква помощ за хората, тук само кредити. Времето, госпожо Нинова. Завършвам с две сравнителни изречения за европейски държавници и български управляващи. Европейците казват: няма да оставим никого сам. Няма да оставим никого без грижа. Ще положим усилия всеки от вас да бъде защитен. Нашия премиер казва: аз сега да ви спася, пък после ще се оправим. Това звучи като: аз сега да спася себе си и правителството, пък после вие се оправяте. Времето, госпожо Нинова, повече от минута ви давам. Благодаря ви, госпожо Нинова. Все пак имаме процедура с ясен регламент.